Леко, зари един чукан, само ако слушам. Кой ден е оттърна на татъка, тя по него такова? Тя преминава. Преминава ли? А? Преминава ли? А, вече не е. Е, тук нека е трябва. Дидо, спри се малко, остави тя да се разтъква. Да се раз... да се успокои, имам чувство, че се притеснява от тебе. Е, там трябва да бъде. Стой. Може и тук да е това втория. Първият със сигурност го знае. Е, тук е. Точно е тук е. Това е вроденото в него и това е... Той го вроден и качето искаме стойка и с него влизат в разплод. Хайде, ама той. Тук в това нещо трябва да се обърнем внимание, кучето дали може да се подвети. Сега има хубав вятър. А кучето върви успоредно на лято. Ами сега, има интерес към тичката гоня. Да. Зарязва. Кучето ни са подветря в момента. Нали това е вродено? Кучето да се нагласи на вятъра. Лошо няма. Това няма, не е на казани, но то ни бяга. То ни търси. Това на самба, това към мен, към мен е ва. Вятъра отреща. Thank you.
Ja sam kućka ti gore, ti ne smiješ biti više 15. Gdje sam? Već tek što to je stupira na ročno napravljenje. Inače nikoga nemaš da napravi. Ti sad veš, Rosmej? Približavao ga, te obršću. Sama. Ma, ti kem da je gledao. To je trebalo da je prodolži do nije. Pluva, pluva. Da. To je prekljeno dobro se na glas, to je nijedan takav budačan kurs, kakak nije bo. Tako, Bulgarija. Просто знаех как да се наведе, всеки детал е спипан тук. И забележи, каква си систематика претърсва терена, виж, няма някакво местенце да не го покрие. Аз тук му за това момент, че това куче е го сега. Оп! Път пъдък на екотян, сигурно. Път пъдък, ще го провериш, ще го залежи.
išli da vidio gdje idu, to znači je vinovno šarao paškite. Bez da mu je kazao ništa. To znači vinovno, vjetar se obrnu tuga i go udari za našmi. Ne, nema, evo išli tko, to znači da pravi što je trasno. Otvaraj pa go obršte i prodavljaj do kraja. Обаче бахте постоянното темпо има. Не сега бика, вече ще я държи. Тие фугартеш и иде да го грате са чопки там. Докато тука виж как наблюдаваш. Вие, вие отваря. И не намаля темпо. Това видиш, фино темпо. Пускаше. Е, това просто се зачуди там някой ми лиза. Виж, влиза, проверява, продължава.
добре спре. Тук му цъкна и спре. Иван. Ама той е тук спре. Да, да. Тук спре е тъп. После, само като господа се върна... Не, върна се на денета, той не може да не се върне, ама. А важното е, че дойде да търси живот тук. Ама като няма, ядва се кой напред. Той има зайци. Той се е слука. Днес са проведе изпитание цацът за около 9-та вечера или за курцкарите. Участваха вчера и днеска 14 кучета. Вчера участваха 6 кучета, днеска 8. Значи във вчерашния ден победител с оценка много добър е господин Карачанов. С кучи Джим 5 до 1. Днеска, за съжаление, и от 8-те... Нямаше ли от вчера още една оценка? А, вчера да. Понеже човека го няма, затова не я казвам. Нищо, те трябва да знаят. Да не кажа, че си излезнал... Има още една оценка CQN на джета от Черни Лом. А, с водач Григоров. Днеска първото куче е Гвард Иоцакич. Очаквах много повече да е от това куче. Много повече. Като знам нали кой има да производител. Честно казвам, разочарован съм. Това е значи неща от тях. Това е за днеска. За днеска. Значи говорим дата 22-4.